И здравейте, аз се върнах. Качих се на върха на Warp Mountains, къде са честовете. Но мисля, че вече ги обраха и ето там горе има един. Ама как да се качи сега? Да, те ги обраха, т.е. всяко разсвар ще така е следващия евент. Нали следващата част от евента? Ама тук има стълбички. Трябва само да се обърна тук. Чакай да видим дали нещо останало. То тук па няма чести. Къде е? Ето го честа. Ма сигурно е обран. Да, няма нищо в него. И на следващите планини, като гледам, там свети нещо. Сигурно има нещо интересно. Хайде да започва вече следващата част, и без това тук вече всичко обраха. Успях да се кача и така. Да, там относно, в началото бях казала, че ще снимам Skyblock, обаче направих Skyblock, обаче фейлнах един World, там пък после се изтри, не знам какво стана, изобщо клипа го няма, пък мързи вече да записвам нов, ето Warp Sprint. Просто защото вече не ми е толкова интересно и няма да има, може би, Skyblock, ще видим. Ако не се прецака и другия, новото начало. Тук сега, не знам дали как виждате лаги ли ви много. Ще видим после как след клипа. Его кросфар. Малко е променено. Малко е променено от миналата седмица, но да видим сега. Хайде, кросфар, пускай. И така, наградата мисля, че беше Protection 4 сетна и този... на този евент спринта, ама не знам. Не си спомням, ще видя в лагва гадно. Хайде да крос, започваме. Добре, тогава ще се върна, когато започнем. Или всъщност той сега ще е започването. Да, разбрахме, че сте на Warp Sprint. Да, 5, 4. Айде сега бързо отпред, ако не ми лагне жестоко. 2, 1. Айде. Не знам дали вие виждате нещо. За сега съм горе-долу отпред, сравнително отпред. Ама вече не. Добре, нищо не виждам от всички. Айде, мръднете се, мърдайте. И така. Ето я последната част, не е точно последната. Да, сигурно вече някой стигна, не виждам. Да, вече са стигнали, като гледам. Опа. Това ще трябва да го изрежа. Айде де. Мага, съм наседнал в пажина.